Станимир Стоилов иска максимална концентрация от футболистите на Левски в остатъка на мачовете от първенството. Сините гостуват на Черно море утре. Който от двата отбора спечели този матч, има голямо преимущество в оставащите кръгове до края на първенството. Ясно е, че с наближаване на края, с наближаване на така на финалните мачове, може и финалния матч за купата, може и да има някаква лека разконцентрация, но борим се и на двата фронта, така че под никаква форма играчите нямат право да нямат максимална концентрация.